Това, което можем да направим за следващата година с промяна в нормативен акт е да двата срока да не са задължително равни като дни, за да не се налага това, този почивен ден да бъде в вторник, сряда или четвъртък. Тоест, между двете. Това е изискване да бъдат равни, наложено да. В понеделник то е, да учат децата. То е наложено, но то е в наша нормативна уредба нещо, което ние можем да променим. Но вече е късно. За тази година е късно, графика не може и не трябва да бъде променен, тъй като се утвърждава преди началото на учебната година, но за година ще се постараем да няма такъв пропуск.